Изненада! Здравейте, честит рожден ден! Желаем ти много здраве, щастие, късмет, пари, всичко, каквото си пожелаеш да ти се сбъдне в този живот. Обичаме те! Хей, честит рожден ден! Бъди жив и здрав и много щастлив и да сбъдваш мечтите си с лекота! Честит рожден ден, Ванка от Кейко! Да си жив и здрав, пожелаваме ти много щастие, много късмет, приятно изкарване на празника и да скоро да се видим. Чакаме те на Кейко! Манка, здрасти! Здравей, Манка! Честит рожден ден! Всичко най-хубаво ти желая! Много сбъднати мечти, много късмет и много любов. И аз също ти желая здраве, щастие, само напред и само нагоре, много любов и всичко най ти желаем. И един много весел празник. Чао! Честит рожден ден, омбре! На този прекрасен ден от сърце ти желая да сбъднеш всичките си мечти. Щастието и късмета да бъдат навсякъде с теб и нека живота ти поднесе само любов и радостни моменти. Честит празник! Честит ден! Чичо, Ванчо! Пожелаваме ти да си жив и здрав и много щастлив! Обичаме те! Честит рожден ден, Ванка! Ванка, честит рожден ден, жив и здрав, весело изкарване на празника и всичко по много. Честит рожден ден, Ванка! Бъди много здрав и безкрайно щастлив! Честит рожден ден, Иван Настрови! Happy birthday, brother. Честит рожден ден. Can't wait to see you. Hope it's the best year ever. Bye. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Честит рожден ден, любов моя! Благодаря ти, че си до мен. Обичам те!